Здравейте, хора! Днес ще си говорим за градския транспорт. Знам, че на никой не му харесва това място, но в крайна сметка не може да ходим пеша, особено в голям град като София. В крайна сметка трудничко е. Та, градския транспорт е едно изключително неприятно, така меко казано, място. Помирисва си, понамирисва от време на време. Настъпвате постоянно, нон-стоп. Бутат, блъскат. Всеки човек в транспорта си мисли, аз съм тук единствен, нищо, че са е така вътре хората. Друго, мръсно е. През лятото прозорците много често не се отварят. Пък през зимата парното не работи. Без проблем, няма никакъв проблем. Лев 60, хляба е левче, няма проблем. Нали? А знаете ли кое е най-якото? Както са двете седалки, между двете седалки, когато някой си напъха упаковката от круасана и смачканото кенче от кола. Това е най-якото и ти така се облягаш, нали? Доста неприятно. Така ли, може да има много гадни неща в градския транспорт, обаче най-гадното нещо в градския транспорт са хората. Тоест аз съм един вид хуманист, който мрази хората. Нали? Хората ги мразим. Всички гадни хора. Не, майтапе се, не съм хуманист и намразя хората. Обаче някои хора наистина не знаят как да се държат, когато са сред други хора. Ей, сега ще ви разкажа. Как да сте нормални хора в градския транспорт. Значи, например, качвате се в градския транспорт с любимата си напитка, любимите си цветя, любимите си възглавички, които сте купили от... били сте на пазар до сега. И просто влизате съвсем небрежно, с напитката естествено, в градския транспорт, когато е 5 часа след обяд, има най-много хора и ски, ох, извинете, чакайте да мина. Тук, там, ще, нали спирате малко, той изведнъж шофьора дава рязко спирачка, вижте, така подскачате, нали, просто е супер странно и... О, намокрих ли ви, извинявайте. Няма проблем, нали, цветята, нали, са тука и възглавничките, любимите ви възглавнички са добре, живи и здрави, така че всичко е наред, хора. Спокойно, влизайте така в автобуса, мокрете хората, няма никакъв проблем, супер яко, свежо е, особено когато навънка е минус 5. Другото нещо, което е доста неприятно, хора, сега ще ви разкажа как да не пречите, когато влизате с раницата си. Нали, влизате с пълната раница, вътре носите камъни, тухли, инструменти, ръбещи неща, няма значение, супер е, тя е вашата любима раница, слагате си я. Сега ще ви кажа как да не пречите на хората. Ми, сваляте я, бе, така, сваляш едно просто. Първо едната такова, после другата и я взимаш в ръчичка долу и всичко е супер. Опитайте, това е най-якия лайфхак, може би, който знам. Другото нещо, любимо на всички, в градския транспорт, бабичките, които тичат толкова бързо. Спринт, Юсейн Болт стайл. Тичат към автобуса супер бързо, натоварили 50 000 турби, купили брашно и царевица. Край успява да влезе в автобуса, точно малко преди вратата да се затвори. И идва бабята задъхана при тебе. Нали? Ти такъв, в смисъл, тя ти диша в лицето и ти си някакъв... И идва бабата до вас, забързала се, задъхана, идва при вас и небрежно казва, гледайки по тавана, казва небрежно. Как ме болят те с колене? Те с турби как ми тежат вече? И тъс кошница и той. Добре, да стана ли? Искате ли да седнете? Не, момче, стой, аз съм за една спирка, няма проблеми. Градският транспорт може да е едно изключително неприятно място, но виждате, че с течение на времето нещата се подобряват, идват нови автобуси, нови трамваи, нови каквото и да е. Всичко става по-добре, надяваме се, че всичко ще бъде по-добре до няколко години. Но ако все пак не ви харесва това, купете си едно колело и бъдете екологични. Купуваш си един голф и го настъпваш, брат. Направо да откача. От първа на пета, директно. Най-якото.
Това беше, хора, не забравяйте да се абонирате за канала ми в VBOX и YouTube и да последвате страничката ми в Facebook. Epic Shit всеки вторник в градския транспорт, навсякъде. О, да.